До каква степен оценяваш ролята на държавата в бизнеса и до, до каква степен ти искаш държавата да има роля там? А, и ти си много прав, че аз съм десен човек, економически. Економически наистина съм десен човек и вярвам, че а, държавата трябва да има една... По-скоро... Държавата трябва да бъде този, който поставя правилата за равна игра, а не този, който се намесва в самата игра. Това за мен е функцията на държавата. Тя трябва да осигури справедливост от гледна точка на това, че служителите не биват предсакани от работодателите, защото в България сме чували за много такива случаи и трудовото право може да ги дефинира доста лесно. Същото време, че играчите на пазара също не могат да предсакат един друг по един грозен, по един така по задния път, да го кажем така. За мен това трябва да бъде функцията на държавата. Тя трябва да ти регламентира това, че ти имаш право на свободна дейност че ти днеска като чефо може да си правиш твой бизнес, никой не може да, да, ти направи нищо, ако ти спазваш законите на държавата. Това е за мен държавата. Но без държавата да, да се намесва економически, защото е доказано, че държавата е лош стопанин на своите активи, тъй като няма никаква лична отговорност в нея. Държавата е на всеки по принцип 4 години, а в България и е на по-кратко има някакъв нов менеджер на някакъв нов обект, който отива за половин година или за една или за 4 години и когато ти имаш този таймфрейм, тази времева рамка за работа, ти първо не можеш да свършиш нова работа и второто нещо е, че си много зависим и трябва да връщаш някакви услуги на някакви хора, които са те избутали до там. Така че аз не съм много голям фен на държавата генерално и също така вярвам, че държавата трябва да има колкото се може по-низки данъци. Това е нещо, което е много непопулярно като мнение, със сигурност. И а, колкото се може повече да, а, да се бута в посока safety net на хората, които са наистина в уязвимо положение. А не тези, които им е комфортно просто да бъдат в този safety net. Защото има хора, които много дълго време не работят, тъй като получават някакви държавни пари от някъде си, но това нито провокира създаване на економика, нито економически растеж. Провокира просто един мързел. Нищо друго. Аз не харесвам мързела, по принцип. И аз и, аз, и съм си работохолика, видимо и ти си то. Да. Не е ли това основното качество, което трябва да има един предприемач? А ви, трябва да имаш някаква визия. Както ти си имал визията, че а, искаш да промениш начина на мислене на българите с а, съдържанието, което създаваш. Първо, идва, а, първо е визията, след това вече идва а, това да начертаеш какъв път трябва да преминеш докато направиш това нещо, докато постигнеш тая мечта или тая визия. И третото нещо е вече да, да си неумолим от гледна точка на работата, която си готов да свършиш или екипа, който си готов да събереш, защото и ти не си самичък тук и аз не съм самичък в организациите, в които съм част. И така. Те са много неща. Много неща са, така е, да. Този ам, прословут предприемачески нюх и дух, който търсим ам, постоянно е доста пострадало благодарение на историческата ни а, така, участ да попаднем в една планова економика. Една економика, която пряко не те стимулира да си проактивен. Даже откровено на места те е стимулирала ти да си мързелив и те да се правят, че ти плащат, а ти да се правиш, че работиш, както се казва. А, въпросът е, кои са лостовете, а, с които можем да възпитаме малко. По-частна инициатива, в, поне в младото поколение. Аре сега, нашите родители вече са продукт на една отминала епоха. При тях би било малко по-сложно, но как можем да повлияем младите? Това е нещо различно от финансовата грамотност, защото ти можеш да си финансово грамотен, но пък ако нямаш предприемачески нюх, те двете неща си вървят, според мен, а, така рамо до рамо. Ще отворя и аз една скоба тук. Понякога можеш да си финансово грамотен и да нямаш предприемачески дух и пак да бъдеш много напред финансово. Не е задължително да правиш бизнес, не е задължително да, да бъдеш човека, който винаги прави някакви брутални иновации, пуска нови проекти и да бъдеш много напред финансово. И всъщност повечето Правда. хора които всъщност са много добре финансово, са служители в различни компании, хора, които работят в корпорации. Въобще едното не е чак толкова свързано с другото и това е един от митовете, но е нормално. Повечето хора си мислят, че трябва да имаш бизнес, за да можеш да докараш повече доходи, а то не е така. То основата на това да бъдеш финансово успешен е колко приходи имаш и дали са повече от разходите, които имаш и какво правиш с тази разлика. А пък откъде ти идват приходите, дали ще от твой бизнес, дали ще от заплатата, дали ще от найем, който получаваш или нещо друго, нали? Това си е твоя работа до голяма степен. Обаче ти отговоря на въпроса. сега първо те нашите родители, те не са виновни. Те са живели не, в това не, време. Да. И те искат, не искат, са живели в някакво още, още по-странно време, 90-те години, когато не са знаели какво се случва, част от тези хора. А докато сега, сега според мен е много важно хората да, да ги чувърка, да живеят по-добре. Е, това е. Трябва да имаш. Защото можеш да живееш по-добре. А да, при не е можел. Абсолютно. Как ще живееш по-добре? Ти няма какво да си купиш. Не, там ти е регулирано, ти ще завършиш образование на 18, ако можеш, ще влезеш в университет, след това ще работиш 40 години в тази фабрика или на това място. И толкова. То И няма, 17 ще чакаш лада. Да, да. И 10 години апартамент, примерно. Защото апартаментът е по-бърз, отколкото ладата. Някакъв абсурд. Велико. А, докато сега можеш, ти имаш пълната свобода да пътуваш, имаш пълната свобода още утре да регистрираш една фирма, имаш пълната свобода да спреш някой на улицата и да му кажеш, човек, продавам чаши. Искаш да си купиш тая чаша за 10 лева, примерно. И никой няма да те спре. И, и няма нищо лошо в това нещо. Тоест, .е. много е важно да разберем, че всичко зависи от нас самите. И това, че днес сме тук, не означава, че ако не извършим съответните правилни действия, утре няма да бъдем тук. Тоест ние можем много лесно да продължим напред. Братя и сестри, бързо прекъсване на разговора с Жоро Захариев, за да ви напомня, че цели 52% от вас все още не са се абонирали, което контрастира на моята ярка визия 80% от хората, които ме гледат да са абонирани за мен. Сабскрайб и камбанка ще помогне на това, което аз създавам да достига до все повече хора. Не се колебай, абонамент, камбанка, голям си и си голяма. Понеже казваш, че всичко зависи от нас самите? Нека да се върнем и в твоя биографичен очерк, който правим. <сълж> а, завършваш гимназия, а, разказа ми за първия ти така лев, <сълж> много преди това, но как се случват нещата с coworking space и в последствие бизнеса с Airbnb, който ти си захванал? Из с Coworking Space се случи страхотно. Направих едно обучение на фирма, която е на познати семейни приятели. И това бяха единствените доходи, които успях да му докарам. Тотален провал. А, тотален провал. Заболяли. Бачо, так, е ви заболя, то винаги, като си на 20 и няколко години, когато си си начертал някакво светло, розово бъдеще и вярваш, че нещо много добре ще се получи, а, естествено, че те боли. Много е гадно. Колко пари наби? Сега, ти кажа честно, вече не ги помня, ама примерно 3-4 хиляди лева. Нещо такова. Да освежиш някакво пространство да, и под найем. Да, да, точно така. Да. За найема тогава найемите бяха много по ефтини Една боя отгоре, ама ти си правиш част от нещата имаш си ръце, Някви действаш си. пластмасови както си от метро си вкарвам, сигурно. Точно най-ефтините бюра. <същ> Ма най-ефтините бюра от тези дед, приема са ти 40 лева бюрата. Това <същ> си го представя. Като да? учени... Представи си го като някаква ученическа стая, където ще влязат някакви хора уж програмисти, нали, хора с добри професии и те ще седнат като в ученическа стая на някакви чинове и там ще си работят и ще ми плащат по 20 лева на ден. Да, да. Наре. Абсолютен безумие. Няма, няма как това да стане. Най-готиното нещо, което се случи от колоркинга е че се събрахме и пихме няколко бири там с приятели. Така че открихме го. След това много бързо го закрихме така, за 2-3 месеца, а, но поне успях да се насладя на лятото в него. Да, да, да. Това беше голям провал. И, и тогава осъзнах най-важното нещо и това, че а, ти не можеш да правиш бизнес без да знаеш какво. Трябва да се случи, някакви процеси, откъде ще дойдат тези клиенти, как да се наобразуваш. Защото тогава го бях направил тип 20-ля на ден ми звучи добре. <сък> Това не е ОК. Okay. Да. Това не е начина по който правиш неща. А, може и да ти се получи. Има хора, на които на късмет им се получава, но а, ако нямаш някакъв фундамент и някакъв план за бъдещето, и как ще го екзекютнеш, този е план за бъдещето, то всичко ще се провали. Освен ако нямаш някакъв брутален късмет на времето, да попаднеш на правилното време, в правилното място, с правилните хора и след това трябва да се научиш обаче. А ти в тази ситуация ето, че си имал предприемачески нюх, но си нямал финансова грамотност. Абсолютно. И бизнес грамотност. И, и никаква грамотност нямах. Имах антропология. <си> как, <си> как, как я доби тази грамотност? С а, така, блъскане no. в стената твърде много или пък си взе някакъв курс, а, който да прилича на Finance Academy, <си> нали? твоя личен в момента такъв? Как изгради а, тези умения? Значи, а, и двете. До някаква степен и двете. А, това, което ми се случи след това, е едно кофти семейно, така, една кофти семейна случка, а, която доведе до това, че имаше една земя доварна, която така, а, за кратък период от време на, на мен ми се наложи да вземам някакви решения, които са на семейно ниво. Какво се случва с активите на това семейство? Защото другите хора, които са ги изградили до този момент, не можеха да ги взимат, да го кажем така. А, и аз бях взел решение. Една земя до Варна по пътя към Златни пясъци, буквално да я продам а, и да рискувам с парите да се вземе кредит и да се купи апартамент в София, защото преди това съм пътувал няколко месеца и съм пътувал в Airbnb апартаменти. Обаче по това време Airbnb не беше платформата, която всички знаеха и беше толкова популярна. ми беше място, където наистина отиваш в Истанбул, примерно си спомням много добре, и отиваш в стаята на някакви хора, които ти правят закуска, ти си говориш с тях и ти е някак много готино. Малко а, като couchsurfing е било, т.е. Точно. Платен couchsurfing, все пак с някакво лично пространство, да го да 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 кажем така. Да. И аз си казах, това нещо няма как да не тръгне и в България. Сега колкото идея, ние вече сме част от Европейския съюз. Може да сме 15 години назад, обаче или късно ще дойде и а, виждайки го как този тренд тръгва в Западна Европа, направих следващата простотия, защото не съм си взел явно нали, урока от Coworking Space -а, ами ще си бускам главата напред и ще видим какво ще получи а, и а, направих нещо, което си е направил хазартно а, имах хипотезата, че София, на Бълга... София е европейска столица въпреки, че България е много назад и че рано или късно туристите ще дойдат в София това са някакви европейци за уикенд туризъм, някакви хора от околните държави, които минат. Полети, тука на храна тогава. Имаш, имаш ли връзка и с нискотарифните увеличения на полетите? Това е следващата стъпка. Още нямаше нискотарифни. София а, беше супер нямаш. малко посещаем град. Uh, Airbnb имаше примерно 300 апартамента общо се даваха в uh, София. И то не апартаменти, а ми примерно uh, 100 от тях бяха някакви стаи. Това е 2016-та? Да, 2016-та година. Боже, как се развиват нещата. За Аз 8 8 имам толкова <laughs> ясни спомени от 2016-та. Какво съм правил, къде съм ходил, а, и в същото време ми казваш в момента, че различно. не е имало ниско тарифни полети тогава. <сък> не, точно тогава нямаше и в момента в който аз, тогава хората говориха вече за имотния балон. Мисъл, може би помниш, че 2008-2009 беше бая тегаво, това продължи около 2-3 години, имотите бяха много ефтини, т.е. тегаво зависи от гледната точка. Който е искал да си купи апартамента, е могъл да го направи на много ефтина цена, а, но самите цени на имотите бяха много ниски. След това обаче от 2012 и 2013, ако правилно помня, цените започнаха да растат нагоре. И в един момент аз гледам някакви имоти, защото имам някаква сума пари, която не ми е достатъчна да купя имот, аз трябва да взема някакъв кредит там. А, обаче ги гледам имотите в София и примерно отивам в апартамент на Витушка, на центъра на Витушка, на пешеходната част на Витушка и този апартамент струва, сега ще излъжа дали беше 1075 евро на квадрат или 1080, ама някъде там. И той е под 100 000 евро. Той беше примерно 75 и 8 000 евро. Някъде Оле. там. И хората ми казват, това е балон. Ти си ненормален. Не го купувай това нещо. Няма никакъв шанс. А пък а, тогава точно бяха оправили Витушка. Тя преди това не беше пешеходна. А, имаше, бяха направили едно биде в центъра на Витушка. Един огаден фонтан. Помниш ли, По е... да, разбира се. <laughs> Отвратителен, много грозен. Обаче това е историята на ремонта на Витушка. Ако искаше, отворя скоба след малко. Да, предполагам, че е свързана с много пари, които не са отишли там, където трябва, близко, изходно, но довърши okay. ти. Ами тя вече беше станала, пешеходна, но отскоро. И а, малко по малко се развиваше този потенциал, който в момента го виждаме, с многото хора, които вървят там, а, които седят mm -hmm. по кафенетата и ресторантите. И аз в главата си имам някаква хипотеза, че рано или късно София ще стане някакъв притегателен туристически център. Идеалният център на София ще бъде мястото, където туристите винаги идват, защото те винаги отиват в идеалния център. Е, ти, визионера, ти как си го нацелил направо? И това беше човек. И, и, и буквално купих първо там апартамент, след това до НДК, след това продължиха още някакви апартаменти. И то, а, точно след този първи апартамент, на практика, пуснаха нискотарифните. Огромен късмет. А те, пускайки ниско тарифните, помня как а, съм имал а, сигурно 6-7 месеца без една свободна вечер в апартаментите, защото нямаше никакво предлагане и огромно търсене. Ама огромно търсене до, а, до ниво, в което Някакви хора си записват твой телефон, когато техните братовче дойдат в, в, в България да ти звънат, да отседнат при неща. тебе. А, да, примерно някой има някакъв братовчет, който се връща от Германия и ти звъни предварително три месеца по-рано, да ти каже, абе, може ли в твой апартамент тук го настаниме? И така, апартамент пред парламента, апартамент на Витошка, апартамент до НДК, който в момента, между другото, цял етаж купих там. А, та, нещата просто тръгнаха малко. В момента малко. купи цял етаж. Да, Къде сега идвах? вече е цял етаж. До НДК. От сграда там. Нова сграда? Не, не е нова. Там, То, там са предимно стари. Да, да, там са си предимно стари. Шапка ти сваля на финансови успех. Братя и сестри, ако ви се понравил изключително лежерния, лек, приятен и позитивен разговор с Жоро Захариев, CEO на България за 2024, може да пуснете и епизодът с Петър Байков, който беше на ето този стол тук. Може и този да кажем с Елен Куангелов. Ей, тук ще ви излязат и двата. Смисъл има Ciao.